Здравейте и добре дошли в следващият епизод на Vanilla Perfected. В днешният епизод ще се случат няколко неща. Едно от които е построяването на дърводелската къща. Отново ще отида до окото. Ако има задачи, ще се опитам да изпълня поне 2 книги с задачи. Но преди да започнем с епизода, не забравяйте да се абонирате за канала. И имам едно голямо желание от вас. Да се опитаме до нова година да стигнем 200 абоната. Ако го постигнем, върховете са пред нас. Нищо друго не остава. Освен върхът. Ако вече си се абонирал, благодаря ти изключително много. Не забравяй да се включиш и към банката, за да не пропуснеш новото видео. И така, сега вече към епизода. Дискорда също е долу в описанието и инстаграм страницата на канала, да, благодаря. И така. Построяването на дърводелската къща. И в крайна сметка си представям това като дърводелска къща. Абе, симпатично е, не е нещо претруфено, не е нещо много просто. Добре, да изглежда простичко, но на мен ме харесва. Свързваме ето така с едно криво пътче. И мисля, че си стана доста адекватно. Вътре интериора не е кой знае какво, но не му трябва повече, според мен. Масичка, където дърводелеца да си почива. Отвън има местенци за работа. Има си съндъци, тук отвън още една масичка. Изглежда симпатично. Харесваме. Само липсва малко декорация, като вазички, някое друго цвете. Добре, като краен вариант, свежо е. Доволен съм как стана. Оправям си инвентара и тръгвам към окото. Така, вече с чист инвентар, първо, преди да отим към окото, ще ви покажа как стана мястото за Enchanting Table. Отново казвам, ето там е скрит. Не е кой знае какво.
Симпатично е, но нещо му липсва. Магията я няма, просто магията я няма. Ето това е мястото. Тук на земята си има такива. И представлява ето това. Тук съм си направил някакви книжки, които ми са паднаха, за да си използвам левелите, защото ако умра случайно, ще да загубя 41 левела. Което не е окей. И затова исках просто да набързичко да изразходя всичко. А и не е кой знае какво да си направиш Enchanting Table. Така, а сега вече към окото. Добре, явно няма да е веднага към окото. Показвам ви и декорацията на водната мелница. Обещах ви, че в следващия епизод ще ви покажа. Стана готино, коминче, малко листа и тези като напукани, които седят ето тук. На мен доста ми харесва, семпо е окей. Ето тук от тази страна ще бъде постройката за тази маса. Тя ще бъде като greenhouse, като забравих думата. Помощ. Напишете в коментарите как беше думата на български за greenhouse. Съжалявам, не се сещам. Да, ще бъде ето тук. Мисля да е от стъкла и вътре да има някакви реколти, цветя, светещи боровинки. Парник. Думата е парник. Благодаря, който е написал преди да я кажа. Умен човек си. Ето тук ще има един голям парник. А сега към окото. Много ме е чудно дали този път ще има книжка. Надявам се да има книжка. Аз не съм проверял тук в този съндък има ли нещо. Не. Има книжка! Окей. Мина доста време, приключенецо. Ето, че дойде време да ти разкажа една история. Преди много години имаше едно момче точно като теб. То обичаше боговете. И те го обичаха. Но един ден нещо се промени. Той стана лош. Разруши окото, нарани боговете и избяга. Сега живее в сенките. Ако го срещнеш, бягай. В него не остана нищо човешко. Той вече е чудовище. Боговете вярват в твоята доброта. На добър час. Защо е зачертнато на добър час, не знам. Намери седло и опитоми кон. Това съм го направил. Намери 3 села, също съм го направил. Намерих храм. Пясъчните руини мисля, че се считат за храм. Задача номер 4. Разруши окото. Окей. Твоята награда се намира. Окей. Нещо настръхнах. Още като взех книгата го минах. Но... на кое от двете трябва да отида? Мисля първо на червеното, което е с червен надпис. Аз така или иначе до сега съм си ходил само на тези, които са с червен надпис. Помощ, страх ме. Кажете ми какво да правя, какво е това черното нещо. Така, сега, да видим на къде са правилните координати. 400 минус 450, 160. Насам се сваля, на другото се увеличава. Значи сме насам. Отиваме към спаун. В книгата на СП пишеше с черно мастило, а само боговете пишат с червено. И започвам да се притеснявам. Но е зачертнато, което не знам какво трябва да значи. Също така боговете казаха, че ако го срещна да бягам. Чак пак толкова силен ли е, че да бягам? Какво може да ми направи? Нали, доста работи може да ми направи. Но имам си брони, меч. Щита ми е в раницата, ако нещо стане, лък имам. Не съм много добър на близък бой. Но... Не знам. Аз дори не знам и не съм сигурен дали СП
в действителност съществува. Или тая книга седи от много години там, не знам, може и да е умрял вече. Живеел в сенките. Интересно. Аз така или иначе не се разхождам посред нощ. Ходя си само нощем. Само денем. Добре. Ето там има съндък. Аха! Сега стана интересно. До сега тук не съм идвал. Има поляна, океан. Уау! Goodie bag. Netherite меч. Златна енчантната ябълка. 12 диаманта. Полшанка. Торта, броня закон. 2 енчантнати ябълки. И 18 TNT. Netherite меч. Вау. Значи след разбирането за СП, боговете почнаха да ме оборудват много жестоко. Значи ще става нещо. Искам да видя тази раничка. Ехе! Приключенска раничка, много готино. Вече знам коя е раницата за приключения. Край. Това ми е приключенската раница. Вече ще си ходя навсякъде с нея. Тази ще ми е за строение или нещо такова. Така, сега да видим другите координати, зачеркнатите. Минус 512 и 117. Къде е това нещо, бе? Минус 512. 117. Значи съм натам. Ето го съм така, бе. Да видим какво има сега вътре. Чинчи! Ти се базикаш с мене. Опит за убийство. На мен. Окей. Сериозно ли, бе? Чест с TNT вътре. Окей, това вече... Рейд. Това вече е много притеснително. Явно не е мъртъв. Или вътре за секунда видях глава на скелет, очи, кости, баяжин или какво имаше, не знам, още някакви работи. Или той е убил някой и го е пъхнал в съндъка, или това е неговото тяло вътре и той в момента ще е призрак и ще ме преследва като призрак. Вече не знам какво да си мисля. Спекулациите стават много. Аре, умрете, бе. Така, имам беда у мен. Да, казвах, или е мъртъв и това е неговото тяло вътре. И в момента е някакъв полубог, получовек, полуизвънземно, не знам какво си. Или той убил някой, сложил му е тялото вътре, защото глава на скелет, кости, очи. Сложил му е тялото вътре и иска да ми каже, че това ще се случи с мене. Също имаше и TNT-та. Добре, и стана нощ. А той се крие в сенките. Добре, това изобщо не ми харесва. Това чудовище вече доста сериозно започва да си играе с моя ум. И не знам дали ще успея да издържа. Ще ми рухне психиката. И съм в джунгла, и съм далеч от вкъщи, и стана нощ. И имам чувството, че всичко тук беше... Също този съндък с TNT-то беше доста близо до това на боковете. Не. Вече много се притеснявам, като отварям каквито и да е съндъци. В руините също имаше
доста съндъци с TNT, но там поне видях TNT-то, а там този съндък, който отворих в момента, TNT-то не се виждаше. Има ли вероятност СП да е сложил TNT в храма, в който отидох? Или вече почвам да си внушавам? Вече не знам какво да си мисля. Възможно е, всичко е възможно в момента. Добре, аз посред нощ до окото няма да ходя. Лягам тук набързо. Само да не мога да удари зомбито. Айде бе, да ти пикам! На ушите да ти пикам! Но пък предметите на окото бяха доста хубави. Не, умри. Така, връщам книжката и си отивам на моето си място. Ето тук. И сега да се обърна. Добре, аз върна книжката. Я да видим сега, това различна книжка ли е? Много си добър, момчето ми. Сега е време и ние да сме добри с теб. Отваряй ги подред. За всеки съндък си има време. Очакваме те. Брей. Втора книжка и тук дори нямаше задачи. Тук просто трябва да отида някъде. Добре, искам да оставя тези скъпоценности. Няма да ги нося със себе си. Оставям ги и тръгвам към координатите. Събрал съм 49 TNT-та. Боже! Това и да искам не мога да го направя. Добре. Трябва да пина едно мляко. Задължително. С това Bad Omen няма да се разхождам. Построих също и конюшнята. Тя все каквато си беше и в предната поредица. Не съм променял нищо. Какви са координатите? 24 минус 966. Минус 9. 1000 блока от тук. То пишеше отваряй съндъците подред. Значи няма да е един. Може да са 2, 3, 10. Не знам. Много ми е интересно сега да отида и да разбера за къде отивам. Искам да разбера къде отивам, това ми е интересно. Трейдър. Ага. Какво да, нищо. Един емералд и едно гънпаудър. Да. Сигурно. Направо сделката е бомба. Ако беше обратната. Не, това... Нямам гънпаудър вече. Всичко направих на TNT-та. Но ще копаем Netherite с тези TNT-та. Следващият епизод, освен парника, ще направя и порталът към Ада. Това кемп ли е тук? Да. Тук има един с брадва, който ме притеснява винаги. Охо! Охо! Някой ми пърди в ушите. Къде са лошите? Охо. Лошите не ги виждам. Добре, аз обрах какво ти имаш за обиране. Тръгвам си. Няма да се занимавам с тях. Щом се крият, значи не искат да се бият. Село. Вау, то си е голямо село, бе. Чувам Флетчър. Та къща не знам каква е, някаква... Никаква. Съндъчи. Айран нагети. И семена за тиква. Какво има? Добре, не ги искам тия работи. Здравей, господине. Много странно село. Тук има овчарска къща. Поне на това ми прилича. Господине? Да, овчарска къща. Различни видове вълна. Взимам. Благодаря.
Како кокори очите. Който си вика, тос пак дойде вземе работа, ти избяга. Още, то това село е голямо, бе. Тая къща каква е сега? Лава. Blacksmith! 2 диаманта, ябълки, айрангащите, няма да ги взимам. Бри, тото и бело Blacksmith. Интересно. Тук съм затворен. Тук има втори етаж, спалнята на ковача. Окей, това беше. Нямаше много интересен интериор. Ти си Toolsmith. Този ферно ще взема. Това е някакъв вид белка. Нямаше какво знае какво. От другата страна има още една. И всяко има същите бокуци. Един е мералт. И джунгово дърво. Добре, същите бокуци. Окей. Има някаква постройка там. Сега ще отидем да я видим. Ето тук имаше нещо. Какво? Какво е това грамадно нещо, бе? Тук какво има? Нищо интересно. Какво е това, бе? Какво е това нещо, бе? Има съндъци. Има съндъци. Не, само като видя очите и вече знам, че това е от окото. Убеден съм. Ма какво е това, бе, човек? Ей, това си е някакъв храм. Вау. Вау. Отвори ме. Когато му дойде времето, когато му дойде времето, когато му дойде времето. Отвори ме. Мога? Ancient Debris! Диаманти, емералди, ендерперли. Нали нищо няма да стане, пише ще отвори ме. Аз... Окей. Ще взема нещата. Fire чарджове. Ancient Debris има... Ама защо е 3? Ми трябва 4 за едно Netherite. Стига, бе, щях се направя кирката, човек. Сега много искам да отворя и другите. Да посмея ли? Не, те казаха да съм добър. Не, то всъщност тия работи ми ги дават, защото съм добър. Виж как гледат очите, бе. И искаш да ми кажеш, че сега ще ме карат постоянно да идвам до тук за някакви работи. Много ме е интересно какво има в другите съндъци. Предполагам, че те ще се движат така или не знам каква е схемата. Леле. На това му се казва голям лут. Днеска съкровището не е като в пустинните руини. На това му се казва съкровище. И другите неща, които получих. Значи в момента сме на вълна Netherite. Netherite меч, Ancient Debris, карай 4, 6 диаманта, емералди, аметисти, явно, защото са някакви скъпоценности, не знам. Вау, кото просто очакваме те. Защо ме очакват? Какво трябваше да направя тук? Нещо почна да ми става лошо обаче. Какво стана? Какво стана, бе? Какво стана, бе? Какво се случи? Препаднах. Защо? Защо препаднах? Книжка. Втора книжка. Всичко разбирам. Да, абсолютно всичко разбрах. А вие? Напишете долу в коментарите какво разбрахте от цялата картинка.
Аз абсолютно нищо. Препаднах, че не са се променили. Окей, значи, те да знам, всичко е наред. А тая книга? Айде. Време е да си ходя от тук, защото хем препаднах някакви странни книги, чуват за чудовища, не знам какво става. Мисля, че не съм наред вече. Ще се оправим. Някой ден. Бамбук, колкото искаш. Не мен ли ми са стори или това... Въх как си изкараха къла... Стори мисля, че прасето е с бели очи. Мисля, че се загубих. Накъде отивам, бе, човек? Ето е моята гора. Това не е моята къща. А къде отивам тогава? Не! Ти се базикаш с мене. Сериозно стигнах до тука. Минах по пътя, по който минах, когато отивах натам. Ти се базикаш с мен много жестоко. Отново тука. Отново тук. Значи тая къща. Не дойде. Окей, добре. Почна да вали. Какво? Ти си лудо, е. Какви са тия същества тук бродящи в тая гора? Ти дори не са от това измерение, бе. Помощ, помощ, помощ. Помощ. Ало. СОС. Това не е нормално. Това изобщо не е нормално. Вой! Не. Майко. Бива ли, бе, то заваляй веднага навсякъде чудовище? Какви са тия огньови тук, бе? Леле, край. Мога ли да си легна? Мога да си легна. Въй. Това адекватно ли е, бе? Това не е адекватно, е. Умирай! Не, това изобщо не е адекватно. Това не е нормално. Мисля, че... Почвам много да се притеснявам вече. Ама много. Супер много аномалии стават. Окото ме прати в някакъв храм. Припаднах. Имаше странна книга. Изгорих книгата. Навръщане, същия път, по който тръгнах, ме закара до къщата на СП. От къщата на СП до сам имаше буря. И беше ужасно. Супер много чудовища, огън пред къщата. Дори някакво водно зомби ме замеряше с тривзъбец. За първи път виждам такова водно зомби в момента. В тая река по принцип мисля, че няма такива. Че и с тризъбец. Виж го къде има дебни мръсния. Ела, бе, мръсен! Нокбак 2, знаеш ко ми е хубаво. Като та плясна и фърчиш на луната. Добре, страшничко е. Работата е доста страшна. Мен почва наистина много да ма фащаш, бе. Изобщо не съм майтапя. Добре, но пък в крайна сметка поне разбрах, че окото все още си ми дава книжки. Значи всичко си е наред. Няма... има знаци за притеснение, честно казано, и са доста. Доста са знаците за притеснение. Доста. Но...
Важното е, че окото все още по някакъв начин ме подсказва, че мога да му се доверя. Дава още книжки, дава хубави предмети. Доволен съм и го оценям много. Това мисля да е за този епизод. Ако не умра или нещо. Ще се видим в следващия епизод. Отново ще отида до окото за нова книжка. И ще видим какво ще се случи с... Знаете с кой. Дори не искам да му споменавам името, защото започват грамотевици. И такива подобни работи. Аз бях Пикселник. Абонирайте се за канала. Харесайте видеото. Инстаграм страницата на канала и Дискорда са долу в описанието. Можете да погледнете и тях. И до следващия път, ако съм жив. До скоро.